40 минути седяха долу при терасна с тротинетки, с това. Абе, няма права, нямам други. Викаш, махай се, го разбоям на камерата някакви раз, викам, не. Викам, нямам яйца. Викам, почвам ги се прасколи. Викам, иде го пак прасковата да умножава се такова по 3,14 тежестта, такова ще падне се едно, ще му падат 50 кила. Не го е казал това, но аз си го импровизирам. Аз съм физик, брат. Аз съм Алберт Айнщайн. Защото сега съм като Лил Уейн. Брат, си какви работи чу на тренировката си набрал, си ебал майка. Тя ще дойде още повече палър. А? Палър ще дойде още. Добре, това съм просто твой екшен кумшия. Чувствай се, брат. Ето, заповядай. Ти става втори път на асансьора и вече си във видеото. Окей. You're famous now. You're neighbor. Брат, третия асансьор го хвана, Енчо. Да, хайде. Какво стана татко? Хапне ли? Стей бук, това ли лице, че бъде дъмбелите? Не. Точно човек бърши на дъмбеля. Стей бук беше много доволен, че му рекорда с тия пиво. Стей бук Airbnb последно дали са бях където пиво е интересно. Имаш ли телефона да звъням? Питам, брат, кой ще пеем? Не. Аз не. You're just a fucking little bitch, mate. Запазва ма. Не. Пием един приятел тук и той разбира по домашния пеко. Всеки път като се чуем, дъмбели човека ги остави във вълна, ходи с дъмбели. Те месеца ми говори за дъмбели. Сега се сети сте. Слушай, на оная курва извъня пак беше пияна и пак не можа да застане и да дойде се идве. Да, Червената. Бе, тя не е добре, брат. Не. Тази. Вика, звъни ми в 5 часа, звъни от 5 до 8:30, никога не дига и в един ми звъни през нощта. Ало, звъня ли сте ми? Тя даже не знаеш самата. Много просто слушаш му Господи. Викам, ела, викам да се етеш 2 дена и викам, ще оправи всички боршови към Underground. Ще отвържа там този телефон, къде са обърника, ще го... Не, аз викам, кой ще ти оправи. Бах ти варненската такова престъпничка. Даже не от Варна. Това? Тя от Аспарухови. Е същата работа. Дай сега ги разделяме. Оная психопат, където е от Лафеден, където кара носи си сет. Като от медия Рудик